Другата? И сега как си тръгна? Сега как? А другата? Чак се почнах да снимам. Много съм проста. Не ми, то не е трябвало. Махни Не. този апарат. Да. Я, как? Ето тази песен. С косите ми обичам да играеш, с пръсти да ги рошиш като вятър, по топлата им ласка да гадая на твоята усмивка светлината. Очите ми обичам да целуваш, чрез устните ти първа да усетя как пролетните ветрове бушуват и как попиват в мене дъждовете. Обичам те, обичам те, нежна и щедра тази вечер тъмнокоса. Обичам те, обичам те, ласка като песен в моето сърце ще нося. Обичам добрата ти да се сгуша и пулсът ми с твоя да се слива. Сърцето ти как вика да послушам и уморена тихо да заспивам.